Добър ден на всички! Добре сте дошли в молитвения дом! Скъпи братя, сестри, приятели! Много скоро всеки един от нас ще чуе звукът на шофарите. Много скоро тисток ще се зададе вик. Идете и съберете моите свети от четирите краища на земята. Тогава небесните ангели ще дойдат и ще съберат всеки един от нас. Христос чака с голямо нетърпение мигът, в който ще дойде и ще прегърне всеки един от нас. Така както родител чака своето дете да се прибере у дома, така и нашият Бог чака времето, в което ще ни прегърне. Всичко, което е записано в Божието Слово, се изпълнява с математическа точност. Всяко едно пророчество, което е записано в тази книга, то се изпълнява. И ние го виждаме пред очите ни. Едно от пророчествата, което се изпълнява, е записано в Матей 24 глава и там 6 стих. Там се казва: и ще чуете за войни и военни слухове, но внимавайте да не се смущавате, понеже тези неща трябва да станат, но това още не е краят. Искам да питам църквата в момента какво се случва. Когато включваме телевизора в новините, какво става? Какво се случва в момента? Две държави в толкова много обтегнати отношения и това не трябва да ни учудва. Понеже Библията казва: внимавайте да не се смущавате, понеже тези неща трябва да станат. И наскоро един брат ми пише: братко, ще има ли трета световна война? Притеснен. Казах: спокойно, няма. И вместо народът Божий да не се страхуваме, сърцата ни са изпълнени със страх и смущения. Ние сме толкова притеснени, защото все още не знаем на чия страна сме. И може би това е голямият проблем днес. Защото не сме сигурни в себе си. Дали съм истински и съм Христов? Или още светът живее в мен и може би да принадлежи на някой друг? Тези всички катаклизми, които виждаме пред очите ни, са само началото на онова, което тепърва предстои да стане. Погледнете Австралия. Гори. Медиите, телевизията, интернет. Всичко говори за онова, което в момента се случва там. И хиляди животни са изгубили живота си заради пожарите. И ние всички сме притеснени. Не можем да останем просто така дистанцирани. Съпричастни сме. Питам се, а защо ние не се интересуваме за онези хора, които всеки ден погиват в света? Загрижени сме за животните. Не може да ни бъде безразлично. Но защо не сме питали сами себе си, мен, дали наистина ме боли сърцето за моят брат и моята сестра, които погиват? Дали ме боли за онези хора, които са отвън, а не са тук с нас заедно да споделим радостта? Двама души си говорят, единият вярващ, другият не. И по едно време, когато вярващият сравнява това, което става в момента с пророчествата, които са ни дали, той си казал: аз очаквах да стане всичко това, но не очаквах да стане толкова бързо. Тогава невярващият го чул и казал: защо не си ми казал по-рано? Ще има ли такива хора, които ще се обръщат към нас и ще ни кажат: защо не сте ни предупредили по-рано? Скъпи приятели, брати и сестри, духът на пророчеството също споделя твърденията, които са записани в Божието Слово. И наистина тези вдъхновени от Бога книги
ни дават необходимата информация, която ние днес трябва да приложим в живота ни. Духът на пророчеството чрез нашата сестра Елън Уайт ни споделя в едно от книгите й нещо много важно, което искам да споделя с вас. Там се казва: непредвидено ще избухват пожари навсякъде и никаква човешка сила не ще може да ги потуши. Най-красивите дворци ще бъдат унищожени от яростни пламъци. Катастрофи в железниците ще стават по-често и по-често. Непредвидено объркване, противоречия и смърт ще изпитва наближаващият свят. Но нека търсим Бога докато можем и да го призоваваме докато е близо. Не виждаме ли всичко това? Колко много хора са се обединили в онова да потушат пламъците в Австралия. Но това не е под тяхната сила. И те прибегнаха до едно много нещо, което всеки един от нас трябва да се замисли. Те се помолиха за дъжд и Господ им даде, защото това е в Неговата власт. Също тази книга продължава да споделя още мнение, като казва: колко често слушаме за земетресения, бури, пожари и наводнения, за огромни материални загуби и за загинали хора. Очевидно тези бестия са последица от катаклизми в природните сили, които са извън човешкият контрол. Но в тях можем да видим Божията цел. Тези бестия са част от събитията, предстоящи да пробудят мъжи и жени за приближаващата опасност. Скъпи вярващи, всичко това ни казва, че е време да се събудим от сънят, в който сме изпаднали. И знаете ли, още кои са копняли да видят това, което ние днес го виждаме с вас? Учениците на Христос. Те са го запитвали: Господи, кажи ни какво ще бъде Твоето идване. Кажи ни какво ще стане, за да разберем, че Ти идваш. Но знаете ли, те само са могли да мечтаят за онова, което ние днес виждаме и става пред очите ни. Но въпреки, че те не можаха да видят това, което ние в момента с вас виждаме и сме свидетели на това, те какво направиха? Те излязоха и запалиха светът. Светът пламна с онази скъпа истина, която имаме и ние днес с вас. И не се голямият въпрос, дали ние също ще останем в състоянието, в което се намираме, или крайно време ще бъде да запреднем ръкави и да излезем да предупредим този погиващ свят. Едно младо семейство се е задумило. И дълго време не са имали деца. Тогава свекървата казала на снахата: виж, аз остарявам и вече ми е време да отглеждам и внуци. Затова искам да имам внуци. Тогава те започнали да се молят със своя съпруг Бог да им даде рожбичка. И не след дълго Христос не закъснява с отговорът. Отиват на контролен преглед. Докторът е казал, че детето е добре. Обаче в майката имал един проблем. Тя пушела и пиела безразборно. Ден и нощ. И тогава докторът ти казал: виж какво, много време не си имала деца. Затова сега е времето, когато трябва да спреш с тези пороци, за да може да ти се роди живо и здраво бебе. Тя обещава пред доктора: да, доктор, обещавам, няма повече да пия, да пуша. Но посред нощ тайничко ставала и пиела и пушела и не спирала. Отново отива на контролен преглед. Тогава докторът ти казва: виж какво, сега е времето да спреш тези неща. В противен случай не отговарям. Тя също казва: да, спирам ги от днес.
продължава бе да пуши и да пие. Да върши онова, което докторът ти казал да не прави. Минали са 9 месеца, тя родила мъртво бебе. А то било толкова красиво, но е било мъртво. Защото тя не послуша съветите, които докторът ти беше дал. Изпусна времето, когато трябваше да спре тези неща. Скъпи брати, сестри, приятели, има опасност ние също да изпуснем времето. И когато ще искаме да излезем и да предупредим хората, ще бъде твърде късно. И ще разберем, че сме изпуснали времето, когато трябваше да отидем и да ги предупредим. Същата тази книга в друга статия говори, че в края на времето много хора, някои ще хулят Бога, други ще се втурват към онези да слушат няколко думи за Христос, но ще бъде твърде късно. Не говоря само за братите и сестрите, които имам истината, да излезем и да я разнесем, но говоря и за онези, които все още не са приели Христос. Сега е времето. Не утре, не други ден, не другата година. Сега, днес. Христос казва днес, ако чуеш гласът ми. Обаче, сякаш нашето сърце е толкова закоравяло, че ние трудно приемаме каквото и да било. Ще искаме да отидем и да кажем две думички за милият Христос. Ще искаме да отидем и да кажем две думи за нашият мил баща, който винаги ни е помагал и ни е подкрепил. Христос много скоро ще дойде. И Той чака времето, когато ще ни заведе у дома. Там, където няма да има болка. Там, където няма да има страдание и мъка. Преди няколко дни бях с моя брат, трябваше да си вади зъб. И чувах болката, която изпитва. Когато си тръгнахме и се качихме, той ми каза да идва вече. Наистина, ние идваме тук, стоим си на топло, даже понякога и заспиваме, но крайно време да се замислим и да кажем, Господи, ти идваш и идваш да ни заведеш у дома, там където няма повече да има Бог. Няма повече да има сълзи. Няма повече да губим близки хора. Но, скъпи приятели, брати и сестри, представете си какво ще бъде да се допреш до дървото на живота. Това са просто думи. И те наистина афектират върху нас. А представете си наистина какво ще бъде чувствата да опитаме от този плод. Но знаете ли, преди да опитаме от всичко това, за което Христос не обещава, че ще ни го даде, мирът, любовта, вечният живот, дървото на живота, имаме една мисия, която трябва да свършим тук на земята. Защото Христос е казал, идете и научете. Не идете и спите в църквата. Идете и научете. Може би някой все още се излежава вкъщи. Повярвайте ми, Христос няма да търпи ленива служба. Сняг ще излезеш и ще говориш. Дъжд ще излезеш и ще говориш. Нищо няма да ни възпира да разнесем веста. Да не би Христос да остави на някой друг. Не. Ако погледнем как са загинали учениците, никой не е умрял от естествена смърт, освен Йоан. Всички са умряли със смърт от най-тежкият ранг. И за кого? За Словото Божие, за да бъде разнесено. И те са свършили своята работа. Какво ние с вас днес ще направим? Дали ще се уповаваме на Божите думи, които Той ни е казал, или просто ще бъдем едни лениви християни. Днес е времето на решенията. Днес е времето, в което ние ще трябва да поговорим със себе си, да си кажем, хей, спри. Какво си вършил до този момент, си го вършил. От днес нататък ти ще бъдеш Христов.
Не да говорим на някой брат или сестра. Да говорим сами на себе си. Да застанем пред огледалото и пред реалността, която е пред нас. Защото ако този свят остане непредупреден, Христос от нас ще изисква кръвта им. И ние ще имаме участие в онова, което те не можаха да получат. Тук вече е другият въпрос, дали те ще го приемат. Не мислите ли, че Божият народ достатъчно е бил в услуга на злото и на Сатана? След всичко това, което виждаме пред очите ни, в този люлеж се и нестабилен свят, къде можем да намерим сигурност? Та всичко около нас се руши спрод краката ни. Къде можем да намерим онази утеха за животът ни? Отговор може да намерим в Псалми 91 глава и там втори стих Библията казва. Псалм 91, втори стих. Ще казвам за Господа, Той е прибежище мое и крепост моя. Когато онези, които отхвърлят Христос, няма да имат надежда, те ще се страхуват. Тогава Божият народ ще има специална закрила в края на времето. И ние ще бъдем пазени по различен начин, по специален начин. Когато онези хора, които ще отхвърлят Христос, ще премират от страх и ужас, народът Божий ще стои на сигурни ръце. И ние в края на времето, когато ще стават тези катаклизми и бури, ние ще чуем Божият глас измежду тези бури, казвайки: аз съм, не бойте се. Знаете ли, когато се подготвях, малко си поплаках. Казах: Господи, благодаря Ти. Благодаря Ти за това, че Ти никога няма да ни заставиш. И когато прочетах това, че Той казва: аз съм, не бойте се. Наистина това е най-скъпото нещо, което можем да чуем. Когато всички ще говорят, че има глад и суша, онези, които приемат Христос, за тях храната и водата няма да липсват. Нека се аргументирам с Божието Слово в Исаия 33 глава и там 16 стих ни е описано една надежда, която Божият народ в края на времето ще има. Исаия 33 глава, 16 стих. Той ще обитава на високо. Крепостите на скалите ще бъдат мястото на защитата му. Хлябът и водата ще му се раде. Хлябът ще му се раде, водата няма да липсва. Скъпи приятели, брати и сестри, всичко това Христос е подготвил за нас. Когато онези, които ще го отхвърлят, ще търсят хляб и вода, но няма да намерят. Христос казва: на вас ще ви се осигури. Може първо, второ, трето да нямаме, обаче храната и водата ще ни бъде осигурена. Но има една опасност. Опасността, ако ние днес, след като сме чули Божията вест, но не приемем печатът на живият Христос, тогава нашата уча ще бъде в огнената езеро. Това е реалността. Или приемаш Христос и живееш вечно, или оставаш там, където ще бъдат пседата, чародейците и всички онези, които го отхвърлиха, и ще горим в огненото езеро. Скъпи брати, сестри, приятели, нека да се аргументирам с това. Откровение 14 глава, 9 и 10 стих говори за онези хора, които в края на времето няма да приемат Христос за свой личен спасител и ще се поръдат на своите сили. И ето докъде ще доведат те. Откровение 14 глава, 9 и 10 стих. Библията казва: и друг трети ангел вървеше след тях, казваш и казваше със силен глас: ако някой се поклони на звяра и на неговият образ и приеме белек на челото или на ръката си, той ще пие от виното на Божият гняв и ще бъде мъчен с огън и жупел пред светиите ангели и пред агнето.
когато ние ще отхвърлим Христос, много ясно, че ще бъдем на страната на други, на лоши. И Библията казва, който приеме белег на ръката или на челото си, неговата участ е в огненото езеро. Замисляхте ли сте някога, защо белегът е поставен точно на ръката и на челото? Точно тук, отзад на челото ни, е поставен мозъкът за взимане на решения. Тези печати, които са символични в Откровение, точно за това говорят. Че точно тук, зад челото ни е поставено мозъкът, с който взимаме решение. А ръката? С нея вършим нещо, нали? С нея ще вършим волята на онзи, който е срещу Христос. И затова Библията говори, че те поставяха белег на ръката и на челата им, защото те взимаха решение да се поклонят не на онзи, който ги е създал, а онзи, който иска да ги погуби. В края на времето много добре знаем, че ще ни бъде наложено да се поклоним на звяра и да вършим неговата воля. Но преди да го наложат, преди да приемем онзи белег, ние вече ще сме приели другия белег. И Библията много ясно говори какъв е белегът на Христос. За това, че Божият народ в края на времето ще бъде подпечатан с Неговият белег. И днес с вас ще видим кой е белегът на нашия жив Христос. Езекиил, 20 глава, 12 стих и 20 ни се казва кой е белегът на Христос. Разбрахме, че белегът на Христос се намира в Езекиил 20 глава, 12 и 20 стих. Там се казва: дадох им съботите си да бъдат знак между мен и тях, за да познаят, че аз, Господ, ги освещавам. 20 стих. Освещавайте още и съботите ми, и нека бъдат знак между мен и вас, за да познаят, че аз съм Господ, вашият Бог. Скъпи вярващи, това е белегът на Христос. Това е индикацията. Ние всички знаем, че един документ, за да бъде валиден, трябва му печата. Също така и в края на времето на нашите ни бъде необходим този печат. И тук е голямият въпрос. Кой печат ние ще приемем? Дали печатът на Христос или печатът на звяра? В края на времето ще заловят хората, които обичаме. Ще им опрат ножа в гърлото и ще кажат: приемате ли неделята? Смело го заявявам, че това е белегът на звяра. Неделята е белегът на звяра. И не ме е страх да го кажа. Защото в края на времето ще ни бъде наложено точно това и ние го чакаме. Неделни указ. Когато ние ще се възпротивим, кои сте вие? Адвентисти, ножа в гърлото на човекът, който се отгледал, на твоето дете, на твоята дъщеря. И много хора от нас няма да имаме сила да кажем: аз оставам верен, защото аз вярвам на моят жив Бог. И ние много от нас ще кажем: приемам. Неделя, приемам. А Христос мъртъв ли е за нас? Неговата жертва, която бе дадена за теб и за мен, вече не е ли валидна? Тонези думи, които той казал: който изгуби живота си заради мен, ще го намери. Просто един мит ли са? Та не ли през цялото време сме вярвали на тези думи? На онзи Бог, който обещал, че който изгуби живота си заради Него, ще го намери. Споделих с моят брат, когато се подготвях, казах: какво ще стане с онези, които не споделяме вярата си с них? Какво ще бъде утре?
Та братът, който до вчера се, вчера ще се моли за теб, сега е готов да те предаде. И знаете ли, има един филм, който много хубаво описва в края на времето. И видях любовта им, когато един на друг си помагаха. Тайничко в сърцето си се надявах това да бъдем и ние. Когато в тези тежки трудни времена ще ни бъде наложено да се подчиним на това, което не е библейско, не е Божие, ние ще трябва да останем верни. Каквото и да ни коства, Христос ни казал, белегът, чрез който вие сте мой, е съботата. И духът на пророчеството казва, че ние ще трябва да застанем пред управници, царе, пред великите мъже и ще тогава ще трябва да се защитаваме. С какво ще се защитим, не знам. Ще стоим пред тях и просто ще ги гледаме и ще чакаме присъдата ни. Или ще кажем, ние сме хора, които очаквахме Христос. Ние сме адвентисти от седмия ден. И Христос никъде не е говорил за друг ден, освен за съботата. Това е знакът. Аз приемам този печат и ще служа на Христос вярно до Неговото идване. Дори и присъдата за това сега да бъде смърт. Знаем ли каква ще бъде наградата за тези думи? Божията корона. Той е обещал, че който стои до край, той ще получи наградата вечният живот. Може би в края на проповедта много брати и сестри ще ме срещнете и ще кажат, да, това сме го чували много пъти. Да, така е. Не е нещо ново. Но дали сме се замислили това, защо го чуваме постоянно тези неща? Защото тяхното изпълнение е сега. Ние не говорим за някакво бъдеще, хилядолетия. Те се случват пред очите ни. Скъпи брати, сестри, приятели, не искам да си представя денят, в който сме идвали заедно на църква, сега сме чужди. Но Библията споделя, че брати и сестри ще ни предадат. И това дано да не бъде нашата църква. А да останем верни. Защо? Защото само ако стоим до край, тогава ще има награда за усилията ни и за всичко това, което сме стърпяли тук на земята. Откровение 17 глава и там 14 стих говори за онези хора, които няма да се подчинят на Божият призив и ще изберат да останат на другата страна на противника. Откровение 17 глава и там 14 стих Библията ни казва нещо много важно, което ние трябва да вземем на сериозно. И те ще воюват против Агнеца, но Агнецът ще ги победи, защото е Господ на господарите и цар на царете. Също и онези, които са с него, ще победят, които са призвани, избрани и верни. Къде сме тръгнали да воюваме? Срещу онзи, който ни е създал. Чрез онзи, който дишаме, живеем и съществуваме. Ние ще го изоставим и ще воюваме против него, но Библията казва, че няма да успеем. И Йоан казва, отделени от мен, не можем. Колкото и да се опитваме, колкото и да искаме да успеем, вън от Христос, няма добро за нас. Отхвърляйки Христос, ние губим правото за живот. Ще загубим и правото ни да се радваме. Ще загубим правото да си отидем у дома. Какво по-тежко има от онова? Да искаш да се отидеш у дома, но вече правото ти да бъде отнето. Скъпи вярващи, помнете, веднъж загубим ли това право, никога повече няма да се върнем у дома. При Христос
при небесните двери, при дървото на живота. Никога няма да можем да се върнем при онези хора, които са били далеч от нас някога. Няма да можем да зададем въпросите, които цял живот сме искали да зададем на Христос. Защо ли? Защото не сме се подчинили на ясната Божия воля. Може би ще искахме да се подчиним, но тогава ще бъде твърде късно. Благодатното време е днес. Сега е моментът, в който ние ще трябва да решим кой белег ще искаме. Дали ще искаме белегът на Христос, с който ще бъдем победители? Или просто ще чакаме да получиме наказателната си присъда? Озаглавих темата си «Идваш ли?» Защото това Христос пита всеки един от нас. Идваш ли? Ще дойдеш ли да ти покажа този път на радостта? Ще дойдеш ли да ти покажа тази пътека на благословенията? Това е решение, което всеки един от нас трябва да вземе индивидуално. Скъпи вярващи, никой друг, освен самите ние, не можем да вземем това решение. И ако днес просто това бъде просто един час, в който сме чули нещо за Христос, за Неговото идване, катаклизмите, а не го приложим в живота си, имаме голям проблем. Вече съвестта ни прегорява. Но ако днес излезем от тук и се отидем вкъщи и кажем: Господи, благодаря ти за тази вест. Благодаря ти за онова, което си изпълнява пред очите ни. Благодаря ти за това, че си ни дал благодатното време сега да разнесем веста ти. И аз вярвам, че народът Божий точно това ще направи. Ще благодари на Христос, защото ние сме избрани. Христос каза: призовах ви по име. Мой си ти. Ние принадлежим на Христос. Ние сме Негова собственост. Трябва да се молим за онези хора, които ги няма. Винаги, когато взимам данните, казвам на групата, пред която стоя, да се молим за онези хора. Защото каква радост ще бъде, ако ние сме там, а хората, които обичаме, ги няма. Хората, с които някога сме споделяли радостта си тук, говорили сме за Христос и сме се радвали, тях ги няма. Библията казва: молете се, молете се. Скъпи братя, сестри и приятели, хората, които нямат възможността да дойдат, ние днес имаме възможността да отидем. Да отидем и да кажем, че Христос идва. И всички тези катаклизми, които са пред нас, те ни казват: спокойно, идвам. Ще дойде да ни прибере там, където е нашия дом. Скъпи вярващи, това трябва да бъде и нашата цел. Има една песен, която пеем: нашият път е към дома. А къде е нашият път? Ако отхвърлим Христос, тогава ще пеем: нашият път е към ада. Но защо? Защото когато е било времето, ние не сме приели Христос. Затова, вместо да горим с Сатана и неговите войни, неговите демони, ние ще стоим близо до Христос. И Библията казва: онези, които ще бъдат с Него, те ще бъдат победители. И вярвам, че това сме ние. Силно го вярвам. И знам, че един ден, когато Христос ще се завърне в сил и слава, всички ние ще бъдем там и ще си спомним за онези хубави времена, които сме имали тук. Ще споделим вечността заедно. Какво по-прекрасно това?
Скъпи вярващи, какво може да кажем в заключителни разсъждени мисли? Нека всички заедно да държим ръката на Бога. Никога не трябва да изоставим. Защото тази ръка, която ние държим, Христовата ръка, винаги ни е пазила. Винаги ни е закриляла. Винаги е бдяла над нас. Земетресения, пожари, катаклизми. Да не се боим, защото това е индикатор, че много скоро от изток ще видим нашият Бог. Нашият Бог, не някакъв измислен Бог, в който други хора са вярвали. Нашият живият Бог. Бог, чиято кръв е капала за вас и за мен. Богът, който изтърпя всичко това, за да можем ние днес да имаме възможността да кажем: Господи, ето ме, Твой съм. Много бих искал да имаме като молитвата на Давид. Да ни обнови Христос. Защото промяната за небето става тук. Нека то с магическа пръчка за един миг. Само телата ни ще бъдат променени. Характерът ни, промяната, реформата става тук. И искам тези думи, които ще кажа, да бъдат приети. Защото в края на времето, когато ще ни бъде наложено да приемем белега на звяра и останем верни на Христос, тогава нашата победа ще бъде голяма. Но ако ние се съгласим с онова, което казва Сатана, да приемем неговият белег, нашият път ще бъде погибел. И днес е времето, в което ние ще трябва да поговорим със себе си. И вярвам, че нашият път ще бъде към дома. Амин. Да благодарим първо на нашия Бог и след това нашия брат за прекрасното слово. Преди да се помолим, ще чуем една хорова песен.